5 състезатели от спортните клубове Crazy Fox Варна, Еди Мотор София и на домакините от Hard Riders Враца с президент Десислав Цеков участваха в открито състезание за АТВ машини клас Супермото. Надпреварата се проведе през почивните дни на картинг пистата във Враца. Организатори на турнира бяха Българската федерация по мотоциклетен спорт, Комисията за АТВ машини и местния клуб Hard Riders. През първия състезателен ден при чудесни атмосферни условия се проведоха квалификациите за място, като най-добро време постигна състезателят от отбора на Crazy Fox Варна Цанко Цанков, следван от съотборника си Никола Русев, а трети в стартовата решетка за неделната финална гонка се нареди Десислав Цеков от отбора на домакините. Според регламента на състезанието, всеки състезател трябваше да направи обиколки за 15 минути плюс 2 обиколки отгоре. Навъртелият за най-кратко време една обиколка се класира на първа стартова позиция за финалите. Финалната надпревара се проведе в два манша, като пилотите въртяха обиколки за 10 минути плюс 2 обиколки отгоре. На първата финална гонка най-бърз се оказа лидерът в състезанието Цанко Цанков от Crazy Fox Варна с АТВ Сузуки. Той навъртя 13 обиколки за 11 минути 57 секунди и 506 стотни, следван от съотборника си Никола Русев, също с АТВ Сузуки, който измина 13 обиколки за 11 минути 58 секунди и 823 стотни. Трети финишира представители от врачанския клуб Hard Riders Десислав Цеков с КТМ. Той също навъртя 13 обиколки, но за време от 12 минути и 827 стотни. Четвърти се класира представителя на домакините Федя Лаков, който със своето Кавазаки измина 9 обиколки за време от 12 минути 6 секунди и 315 стотни. Във втория манш временният лидер Цанко Цанков води през по-голямата част от състезанието и 2 обиколки преди финала отстъпи водачеството на съотборника си Никола Русев. Причина за това бяха силно износените му задни гуми. Така след двата финални манша с общ резултат от 47 точки победител стана Никола Русев от Crazy Fox Варна, следван от другия представител на варненския клуб Цанко Цанков. Той завърши надпреварата със същия резултат, но с по-лошо финално време. Трети в състезанието финишира представителя на домакините Десислав Русев. Президентът на врачанския клуб Hard Riders постигна резултат от 40 точки. Четвърти се нареди втория врачански състезател Федя Лаков. За отбелязване е, че неговото АТВ е пригодено за трасета с висока проходимост, но въпреки това той добре се представи и на асфалтовата настилка. Класиралите се на първите 3 места в надпреварата бяха наградени с купи лично от главния съдия на състезанието Теодора Велева, която е председател на комисията по АТВ към Българската федерация по мотоциклетен спорт. Междувременно стана ясно, че първият кръг от държавния шампионат за АТВ машини ще се проведе от 17 до 19 април в село Дълбок дол, Троянска община. Домакин на втория кръг ще бъде град Враца. Надпреварата е предвидена за месец юли, а третият кръг отново ще се проведе в Дълбок дол, но през месец октомври.